Добро утро! Аз съм Маги, добре дошли обратно в моят канал. Днес е ден 8 от Vlogmas и ние вече си събрахме багажа. В момента е 9:30, аз вече съм готова изцяло. И те все още си доприбират багажите. Прибрахме. Бро, само за себе си говори позитивно. И сега ще ходим в Националната галерия, където ще разглеждаме, ще се разходим, след което може би ще обядваме и ще трябва да тръгваме към летището, тъй като в 3 часа трябва да сме там. В момента е 9:30, докато стигнем до галерията 10. Общото няма никакво време, така че let's go! Отново съм с тази тениска. Това ще е последния ден, в който ще ме виждате толкова еднакво облечена, защото днес се прибираме. Но отваряме календарите преди всичко. Всяка сутрин, както знаете. Неде! Още веднъж ще паднеш по одея. Хора, тя камера се разглоби направо. Ужас. Така. Ден 8 е ето тук. Вече нямам никакви предположения, защото буквално получихме всичките тренди и неща на Benefit за последните 8 дни, така че това отново е спирала. Малко почвам да се ядосам на тези спирали, защото това е третата в този календар. Лорер Лаш. Добре, оставяме така. Lifting Mascara. Сега ще видим каква е четката. Тази от извитите прилича на тази, която е на Maybelline. На тяхната супер популярна колекция, една такава розова. Явно тази спирала върви с, като колекция с очната линия, която подарих на Деси преди няколко дена. Ден 8. Ето тук горе. И затова вече нямам предположение какво може да е. Много обичам такива подаръци в бюти календари. Това е ластик за коса, който дори не връзва косата. Това е... Буквално аз такива ластици ги използвам за връзване на четки, когато си нося много четки. Супер подарък. Много обичам такива неща. Просто този календар май ми е най-хубавия тази година. И ден 8. Ден 8. Ето тук, това е нещо голямо, определено. Може би е пудра. Не, това е хайлайтър. О, много се радвам. Аз имам от техните хайлайтери още от миналата година. Те всяка година ги слагат, между другото. И аз си пазя още този от миналата година. И това е Natural Radiant Highlighter в номер 020. Не мирише, няма да го сложвам, защото го слагам в кутията. Това са най-готините хайлайтери, защото сега напоследък, нали, не е толкова популярно да носиш хайлайтер. И този е лек такъв незабележим, но пак придава този ефект, който всъщност хайлайтерите правят. Затова отново трендите слагаме в кутията. И да, това са дните, които отворих сега. Продължаваме с влога. Оставихме си багажа в един пункт до Националната галерия, но е супер студено, въпреки че пече слънце и времето е красиво, не много студено. И сега ще влезем в Националната галерия, където предполагам, че няма да може да се снима. Така че да, ще ви снимам само отвън. Оказва се, че може да се снима. И също така нямаше вход, т.е. не сме си купили билети, безплатно е, което за мен е тотален шок, но е много красиво. Това е първата зала и сега ще пощракаме малко си на едно топло. То студено. Три
Hello в Лондон. Ами аз ли си купила случайно най-вероятно? Ама идохме да си купим и малко сувенири, естествено. Супер много. Купих си и чантичка и магазин е уникален, наистина супер да. Красив е. Къде е мама? Излязахме от галерията и времето е супер яко, стопли се. Много е красиво, хора, набрава се просълзиха, ама не от красотата, от слънцето. Но, да, сега ще си направим малко снимки тук, след което ще отидем да ядем. О, много е хубаво, има много хора и е много красиво. Ми така ти си като сватбения букет, назад ще хвърнеш, така ли? Да. Айде. Не, да се върне. Тук. Ай, за, втори път за късмет, нали те иска? Ай, давай. За трети, нали? Така, три за късмет. Ай, хвърли всички пари, тя. Катава. Три желания или само едно? Само едно, ама три пъти за така. Добре, ай. Трябва да ям в Бургър Кинг, а те отидоха в някакъв италиански ресторант. Просто не мисля да е италианско и си взех нещо, което в България нямаме, така че да. Вече на летището беше много голяма лудница. Беше пресъгадни тук. Много съгадни тук, преровиха ми целия куфър, но не ми взеха сноубола на мадам Чусо, така че good job for us, good job. Сега Михайло ти да вземе някакъв знак да ръпваме и отиваме към гейта, защото вече е 4:10 и би трябвало да е дошло инфото, къде трябва да отидем. За сега пише релакс. Чеки са в самолета и магия до прозореца. The revenge is here! Да, беше много. Ще стримам. Честита, вие сте във влога. Да, тук е много голяма лудница и е много топло и направо ще пукна. Направо са пукна. Абай, пук! Добре, няма значение. Маги, маги, маги. Поръчам кола и ще гледам си филм. Как си ни спокойно, ако обичаш? Отзад по-добре ще се държи, колкото вие трети. Аз мисля, не прав в момента. Да виждаш да не е. Изчезни, бе! Пръчах си болонезе, което между другото дойде в много приличен вид. И са на Барила, аз много обичам Барила, така че да, имам и просеко естествено. И кола естествено, и чипс естествено, и тя яде някакъв буклук буквално. Ама това имаше! Казнахме, в София сме и изглежда гадно времето. Тук е 10 часа. Сега трябва да се пренастройвам, но нямам търпение да се прибера и да обработя влога и да се изкъпя, така че ще се видим след малко. Ще се видим след малко. Вкъщи съм, най-накрая. Даже не знам колко е часа, хора, but home, sweet home. Доста е мръсно, не помня да съм го оставила толкова мръсно това, но вкъщи съм и това е супер. Сега много бих искала да се изкъпя, но просто ще обработя влога и да. Така, не знам колко има всъщност като влог, защото то ние цял ден пътувахме така или иначе. И така, скъпи приятели! Имам супер яка новина за вас. Може би нещо, което супер дълго сте чакали. Много от вас ме питаха и ми писаха в Инстаграм. Общо взето ще има фен срещи този месец. Супер много се вълнувам, защото това не съм го правила от началото на каналът ми. Реално съм имала само една фен среща в Пловдив. И мисля, че това ще бъде супер вълнуващо, защото на самите фен срещи аз ще подписвам картичките с автограф, които са към моят мърч. А по-точно, моят мърч вече ще бъде в физическите магазини на Комсет в град София и Пловдив. Така че, ако някой иска да се срещнем, ще ви изпиша ето тук в кои градове, по-точно в кои магазини в София и в Пловдив и кога ще бъда. Можем да се видим.
И най-якото е, че когато купите един свитчер, ще ви подарят тениска и значка, гривна или картичка с автограф. Вие си избирате и мисля, че това ще е супер готино. Също така всичките тези фен срещи са този месец, което значи, че всеки от вас, който дойде на тези фен срещи, ще може да стане част от моят влогмас, което е още по-яко, така че надявам се да се видя с много от вас. Наистина супер много ще се радвам и ще си изкараме супер. Ще бъда само по 2 часа на ден в обектите, така че можете да видите и в моят инстаграм, където ще публикувам скоро графикът, и може да влезете и в сайтът на Комсет, където всъщност вече има публикуван график и локации на това къде и кога ще бъда, така че много се вълнувам, надявам се да се видим и с това приключвам този влогмас. Надявам се да ви е било интересно и ще се видим утре. Чао!